Здравейте, аз съм Ралица, а това е Стефани. Ние танцуваме в ансамбъл Зорница София, а костюмите на ансамбъла се изработват в ателието на Балкан Фолк. Ние ще ви покажем как можете сами да вземете размерите за изработка на костюмите, които поръчвате в ателието на Балкан Фолк, без да е необходимо да го посетите лично. Има два варианта. Първият е да ползвате таблицата с стандартни размери. Ако вашите размери не могат да се вместят в стандартните, може да ползвате формата за индивидуални размери. Когато ползвате таблицата с стандартните размери, трябва да сравните вашите размери: обиколка врат H, гръдна обиколка B, обиколка талия D, обиколка ханш E и височината А1 със съответните полета в таблицата. Сега ще взема тези размери на Ралица и ще определя стандартния размер за нея. Важно е размерите да бъдат анатомични, т.е. взети плътно по тялото, тъй като при кроенето се предвижда свобода на дрехата и свиваемост на плътта. Измервам гръдната обиколка на Рали. Както казах, сантиметърът трябва да е плътно по тялото, като гръдната обиколка B е 86 см. Поглеждам в таблицата и виждам, че 86 см отговаря на полето, където е отбелязан интервала от 76 см до 88 см. Следва обиколката на талията D, като отново внимавам сантиметърът да прилепва хубаво по тялото. 63 см. В таблицата полето с интервал от 62 см до 66 см отговаря на обиколката на талията на Рали, която е 63 см. Сега ще измеря обиколка ханш Е. – 88 см. Обиколката на ханша Е, 88 см, влиза в интервала в това поле в таблицата. Следва обиколката на врата Хаш. – 34 см, което влиза в интервала от 34 до 36 см в това поле на таблицата. От така отбелязаните в таблицата размери на Рали, разбираме, че стандартният размер за нея е S. Само че това не е достатъчно, тъй като освен размер S е необходимо да съобразим и височината А1. Ралица е висока 168 см, така че нейният стандартен размер е S 168. Сега ще попълним формата за индивидуални размери. Както Стефи вече каза, важно е размерите да бъдат анатомични, т.е. взети плътно по тялото, тъй като при кроенето се предвижда свобода на дрехата и свиваемост на плътта. Сега ще взема височината А, която започва от 7 шиен прешлен до пода. В нашия случай височината е 150 см. Сега ще взема размерите на гръдната обиколка, което отговаря на позиция Б в таблицата. В нашия случай това е 94 см. А сега ще взема размерите плещи B1, което отговаря на разстоянието между двете ръкавни извивки. – 34 см. Дължината на ръката отговаря на позиция C в таблицата. Тя се взима последния начин. Ръката трябва да е леко свита и започваме от върха на рамото до китката. 63 см. А сега размерът на рамото, позиция C1. Мерките се взимат от основата на врата до върха на рамото. 13 см. Талията, позиция D.
72 см. Ханшът е позиция Е. – 98 см. Следващата позиция Г е височината на талията. Това е размерът от талията до пода. – 113 см. Вратната обиколка е позиция H. – 35 см. С това сме готови с взимането на размерите на Стефи. Надяваме се да сме ви били полезни.